Здравейте, представете ли си да имате пълен контрол над здравето си, събран в дланта на ръката ви? Днес ще ви покажа как Здраве 360 превръща това в реалност. Нека да разгледаме заедно колко лесно и интуитивно е да управлявате здравната си информация. Първото, което виждате, е вашето табло за управление. Тук е вашият команден център. Най-отгоре е функцията вашият и здравен доклад. Представете си, че с един бутон генерирате обобщен PDF доклад за вашето състояние, анализиран от изкуствен интелект. Моля, обърнете внимание, че тази мощна функция може да се използва веднъж седмично, за да се гарантира отговорна употреба. За да бъде докладът максимално точен, е добре да имате поне 3 активни лекарства и да сте записвали как се чувствате в продължение на седмица. Така асистентът има достатъчно контекст. Този доклад е идеален за изпращане на вашия лекар преди преглед, организиран, пълен и ясен. Надолу към бутоните за настроение, точно под доклада е въпросът: как се чувстваш днес? С тези два бутона, щастлив или ядосан, вие водите своя здравен дневник. Натиснете иконата, която отговаря на настроението ви, и напишете как се чувствате. Или просто използвайте микрофона, за да го кажете на глас. Можете да добавите колкото искате бележки през деня. Всяка бележка се запазва към днешна дата в календара по-долу. Тези бележки са безценни, защото дават на асистента представа за вашето ежедневие и му помагат да даде много по-точни отговори. Между бутоните за настроение и календара ще забележите 4 информационни панела: анализи, лекарства, следващ час и лекари. Те не са само за информация. Ако кликнете два пъти върху някой от тях, ще бъдете отведени директно в съответното меню. Това е бърз достъп, за да добавяте или преглеждате данни още по-лесно. В меню клинични анализи добавяте вашите лабораторни изследвания. Просто копирайте текста с резултатите и го поставете тук. Можете да отбележите и кой лекар ги е назначил. Най-ценното, можете да помолите асистента да сравни старите ви резултати с новите и да ви каже дали има подобрение. Това е силата да виждаш напредъка си черно на бяло. Алергии. Ако имате алергии, това меню е критично важно. В алергии можете да добавите всяка ваша алергия и да посочите нейната тежест. Защо е важно? Представете си, че искате да вземете ново лекарство. Можете да попитате асистента: безопасно ли е да приемам това лекарство? Той ще провери състава спрямо вашите алергии и ще ви предупреди, ако има риск. В меню лекарства въвеждате медикаментите, които приемате. Посочвате име, дозировка и честота на прием. С функцията дата на приключване лекарството автоматично става неактивно, когато терапията приключи, и асистентът взима предвид само активните ви лекарства, за да ви дава винаги актуални и точни съвети. В лекари можете да запазите контактите на вашите специалисти за бърз достъп, а в напомняния създавате напомняния за предстоящи часове. Когато влезете в приложението и остават по-малко от 24 часа до събитието, то ще се появи на екрана ви, за да не го пропуснете. А ето тук се случва магията. В Май асистент можете да попитате всичко. Например, сравни последните ми 2 анализа на кръвта, или за какво помага това лекарство. Представете си, че сте в кабинета на лекаря. Можете да кажете на асистента: дай ми кратък доклад за състоянието ми сега. И той веднага ще обобщи всичко, за да го покажете на лекаря си. А ако сте в чужбина и се наложи да посетите лекар, просто кажете: подготви доклада ми на френски, и асистентът ще го преведе мигновено. Едно важно нещо: за да работи асистентът, ви е необходим стабилен интернет. В тях спонсори ще видите тези, които ни помагат да поддържаме и развиваме приложението. А за приложението ще намерите повече информация и моята лична история, защо създадох Здраве 360. В настройки по напредналите потребители могат да добавят свой собствен API ключ от Gemini, но най-важната функция тук е управление на данни. Нека да го обясня просто. Здраве 360 не изпраща данните ви в интернет. Всичко се пази само и единствено на вашето устройство, като в личен сейф. Функциите експорт и импорт са вашият ключ към този сейф. С експорт вие създавате резервно копие, един малък файл, който се запазва в телефона ви. Правете го веднъж месечно. Ако смените телефона си или нещо се случи с бутона импорт и този файл, вие възстановявате всичката си информация. Това е пълният контрол. Вашите данни във вашите ръце. Както виждате, Здраве 360 не е просто приложение. Това е вашият личен здравен партньор, който внася ред в хаоса и ви дава силата на знанието. Сигурно, поверително и интуитивно. Време е да поемете контрол. Изтеглете Здраве 360 днес и направете първата стъпка към едно по-добро и по-информирано аз. С приложението Здраве 360 контролът е в твои ръце.